За мен интегративното дишане и работата с дъха в личен и професионален план се препокриват, но има и разлики. Записах се на курса и обучението за интегративно дишане, защото аз нямах връзка с тялото си напълно, така качествена. И бях една ходеща глава, не бях оцелостена и все още съм в процес на това оцелостяване. Аз съм гешталтерапевт, използвам различни подходи в моята професионална работа. Има една много прекрасна мисъл на бащата на гешталт психотерапията Фриц Пърлс, който казва, че тревожността е нищо повече от едно вдъхновение, но без дъх. И в личен план на ежедневно ниво се забелязвам как често забравям, че дишам и когато върна дъха, се оцелостявам, свързвам се с моето тяло и това е моята земя. И някакси по чудо намирам по-правилното решение или по-вярното решение. Чувствам се на мястото на пътя си. В момента моя процес е все още връзката с моето тяло, когато си спомним, че дишам, да си спомним, че не дишам и да възвърна дъха си, защото ако нямам дъх, то няма смисъл и да съм тук в момента пред вас. За мен дишането, то е основополагаща наша необходимост и няма значение каква философия имам, какви духовни практики правя, как се храня, колко здравословно. Ако аз нямам този естествен подход, този естествен поток от дишане, който зависи от мен самата, всичко друго няма значение.